Имаш ли усещането, че си във връзка, в която не си особено щастлив? Или по-скоро никога не си задавал въпроса дали си щастлив в съответната връзка? Днес ще си говорим точно за това, как да проверим реалността си, дали реално сме щастливи в отношенията си, или сме просто свикнали, или просто сме се нагодили към реалността и на другия човек, и на себе си, по някакъв начин не забелязваме нещата, които не ни удовлетворяват. И така е много лесно да се изпадне в тази ситуация на токсична връзка. В смисъл да останем по-дълго в ситуация на токсична връзка или връзка, която просто не работи за нас, обаче ние не го осъзнаваме, понеже няма кой да ни спре и да каже: чакай малко, каква е твоята реалност? Ти какво чувстваш? Ти какво мислиш? Здравейте, хора! Аз съм Елена и днес ще си говорим за това как да си проверим реалността в връзка, дали сме щастливи и дали сме удовлетворени от дадената връзка, или по-скоро сега сме на прага да влезем в някаква много токсична връзка или в някакви отношения, които не са особено здравословни за нас, но просто не си даваме сметка. И това е най-страшното, според мен, поне в едни отношения, ти да не си даваш сметка, че влизаш в такива отношения. Ти дори да не си съзнателно да не знаеш, да нямаш достъпа до тая информация съзнателно, дали реално връзката, в която си или в която си на път да влезеш, или пък в която си бил, защо не? В смисъл, дано не, обаче може да осъзнаете, че сте били в токсична връзка след като излезете реално от връзката. Това също не е изключено. И това всъщност много често се случва точно защото ние не си задаваме въпроса: аз щастлив ли съм? Какво всъщност се случва в тези отношения, каква е динамиката, дали наистина аз мога да поправя тези отношения, обичайки човека от среща повече, или просто това е връзка, която е обречена да бъде такава. В смисъл, нищо няма да се промени. Не вярваме в потенциала на човека, а вярваме в това, което той ни показва в момента. Окей? Това е изключително важно нещо, да не гаслайтваме себе си, да не залъгваме себе си, че човека има потенциал, че може да направи нещо коренно различно от това, което прави в момента, защото човек може да прави само неща, които прави. В смисъл, да, абсолютно човек, ако си даде, ако има някаква мотивация чисто със себе си да промени нещо, иска да го направи заради себе си, заради другите, чудесно, прекрасно, перфектно, но когато говорим за токсични, ама наистина токсични отношения, това наистина много рядко се случва. Ако говорим просто за несъвместимост по някакъв начин, отношенията по принцип са комплексни. И ако хората не си пасват в някои показатели, това е неизбежно, няма как във всичко да се разбирате прекрасно с партньора ви. Просто това не е реалистично като очакване и това не е реално възможно. Понякога ще се чувстваме зле, понякога ще се чувстваме сякаш нищо не върви, но това е част от връзката реално, точно тези трудни моменти. Това изречение няма да го включвам, като едитвам ще се псувам, but anyways. Можем да изгубим или по-скоро да заменим досегашното си усещане за реалност по много причини, като една от тях е просто свикваме с рутината, друга от тях е страх, че да не загубим партньора си, както и просто по навик да живеем с този човек, да сме с него, защото просто това ни е устроило повече, отколкото да сме сами. Казвала съм много пъти, че човек абсолютно трябва да избере да бъде сам, ако в отношенията, в които не се чувства добре. По това имам предвид, когато са се случили опити да се поправят отношенията, да се разпредели отговорността, да се комуникират нещата, най-важното да се комуникират и от двете страни нещата, да станем наясно с нашите емоции, с емоциите на отсрещната страна и да работим с това, което имаме, да видим дали реално и двете страни имат желание да се работи с това, което има на масата. И ако за някоя от страните е прекалено много, просто според мен най-правилното нещо е да си тръгне човек, за да не стои в отношения, в които е по-неудовлетворен, отколкото ако бъдейки сам. Нашият мозък винаги ще избере познатото пред непознатото, защото така е по-комфортно. Ние винаги на подсъзнателно ниво или мозъка ни в режим на оцеляване като цяло, в стремежа си да ни запази емоционално, психически и физически, би избрал да остане при познатото, макар че това не винаги работи. В смисъл, това работи в много малко от случаите. Не случайно много хора дават съвета да излизаме от зоната си на комфорт, да не стоим там, колкото и да ни е удобничко и комфортничко. Това е като чувството да си сутрин да спиш, вънка да вали дъжд и да се събудиш някой да ти каже: трябва да ставаш, не можеш да стоиш тук, трябва да излезеш от зоната си на комфорт. За мен лично това е доста трудно предизвикателство. Аз вярвам, че и за много от вас, въпреки че има хора, които обичат да стават рано сутрин, който си го може, но като цяло страха да излезем от комфортната си зона може да бъде преодолян, като се практикува доста изтъркан съвет, обаче това е факт, няма заобиколен път, няма лесен начин, просто трябва да излизаме от зоната си на комфорт повече и повече и повече, да правим неща, които ни плашат и да не оставяме на рутини, навици и
себеубеждение в реалност, която не съществува, да ни съсипва психиката. Найс. Трябва да забелязвате дали се чувствате уморени след като се срещате с партньора си, дали настроението ви е окей или по-скоро сте изтощени, защото ако вие давате повече енергия, отколкото получавате от тези взаимоотношения, вие винаги ще сте по-изморени, ще сте много по-ниско като енергия, в смисъл няма да имате енергия. И трябва да си задавате въпроса как се чувствате като цяло и да бъдете колкото се може по-честни с себе си. Това ви позволява да имате една прозрачност. Може да си носите дневник с вас, да пишете в него как се чувствате. Никой не трябва да го чете този дневник. Може просто чисто за себе си това да е едно упражнение, което за себе си направите. Защото писането наистина е форма на генериране на енергия и така човек изважда от себе си една енергия и я поставя някъде другаде. Тя вече не е в човека. Като знам, че не винаги е възможно, знам, че не винаги на човек му е до писане, но и тук също говорят за излизане от зоната на комфорт. И това по-късно ще си бъдете благодарни за това, че сте записвали толкова много неща, защото така човек си дава сметка какво реално е изпитвал и какво всъщност се случва в главата му през определен период от време, нали, който и да е периода за вас. Може да е всеки ден, може да е през седмица, може да е когато ви дойде. Просто пишете. Това ми е съвета и това е начина, по който да имаме една сравнително обективна представа за нашите чувства, емоции и как сме се чувствали в определен момент. Понякога се случва човек да обърка комфорта с удовлетворението и затова ни е много по-лесно да лъжем себе си в такива ситуации. Затова се опитайте да бъдете колкото се може по-честни със себе си. Питайте се, ама наистина ли така ли се чувствам? Ама защо се чувствам така? Кой всъщност е причината да се чувствам така? Може би причината не е само вашия партньор, а може би изобщо да не е вашия партньор. Може пък и точно той да бъде. Сетете се за ситуациите, в които сте били и си записвайте всичко. След това, четейки назад, ще имате една по-ясна картинка. Много ви благодаря, че гледахте това видео. Ще се видим в следващото и до скоро! Тези обици ме дразнят супер много и много се надявам, докато си мърдам главата и докато говоря, да не се чува как дрънчат. Просто те ми правят половината от аутфита и не мога да ги махна.